Чакай. Ясно. Ама вие не сте ли го правили преди този ремонт? Човек се учи докато е жив, естествено. Какъв е проблем? Майсторе, да погледнем тук една кола. Да, Матко, няма проблем. Какво става? Я да ви сега. И нещо не ще да бачка, и аз и не знам какво е стана. Да, много ясно. Ама чакай малко, защото какво правиш, бе? Нали ти казвам, че не Ще работи? виж като запаля, бе, човек. Няма време да се занимава с теб. Живота е като карбуратора. Не му ли даваш горело, всичко свършва. Добре, аз само не разбрах, що не работи колата. По байтово време всичко работеше, ама го насипаха всичко. Здравейте, ще може ли да погледнем тук един автомобил? Човече, чакай, коли няма кога да се занимава с теб. Вярвай. Нищо ли не може да се направи наистина? Няма какво смисъл. Имам да завършам ушчете, коли чакат. Ти кажа, миналата година статия направихме една много хубава, да донесат после една ракийка. Докарай се половин час. Добре, айде. То майстор се стипана. Майсторе! Кажи. Преди малко взех колата. Ела нещо трака, трябва да погледнеш какво става, човек. Покарай малко и ще спре, не се притесняй. Нормално.